Sizi yaralasa da ve sizinle konuştuğunda ona това, което ни обединява и съхранява като общност. Свободата като осъзната необходимост и отговорност. Толерантността, голямо предизвикателство пред съвременния свят. Тази, която е в основата на хуманността, като средство за борба с образата, с невежеството, с разделението на ние и те. Това става все по-бързо. В ерата на дигиталната революция технологиите ще стават все по-голяма и по-голяма част от модерния живот. Но живият, човешкият контакт ще остане едно от най-ценните завоевания на човечеството, което трябва да съхраним. Нашето присъствие тук е доказателство за нуждата от душевен обмен, за нуждата от заедност. Скъпи жители, скъпи гости на Делиорман, добре дошли на това свещено място. Всяка година ние тук се събираме на това свещено място, за да почетем паметта на нашите герои, чието горди и достойни наследници сме. Нашите герои, които дадоха живота си, за да дойде демокрацията в България преди 28 години. Защото преди това смениха ни имената, забраниха ни езика, забраниха ни религията, забраниха ни културата, по-отделно в различни региони на различни етапи. Това предизвика огромно масово недоволство сред нас, турците и мюсюлманите в България. Тяхната лъжа вреди на нас, на всички нас, включително и на тях. Нещо повече, намериха си и слуги тук, един мушморок има там, нали го знаем, който тук се прекланяше пред нашата заедност, докато заемаше определени постове, а след като не ги заема, мушморъка вчера се криеше зад жандармерията. Жандармерията беше дошла да го пази, защото не може да застане пред народа, пред хората. Ние сме против тази дейност, която разделя. И затова от тук призоваваме главното мифтийство да вземе мерки. А ако главното мифтийство не вземе мерки, то ние мюсюлманите ще вземем мерки за главното мифтийство. Има и един друг, който включи фашистите във властта и същия ден излезе по медиите да говори, че те ще ли да гарантират етническия мир в страната? Че за тях, видите ли, били гласували десетки хиляди мюсюлмани?
Нема тези мюсюлмани, които гласуваха за тях, гласуваха да включат фашистите във властта. Затова ли гласуваха? Само, че 28 години ние живеем в единство и заедно и оттам черпим нашата сила, за да може да отстояваме толерантността, мира, стабилността и сигурността в нашата страна и в нашата родина. Eğer an hatırlatacak sizin için. Teşekkür ederim. Sağ olun.